И здравейте хора, играем Team Fortress 2 с Митко, епизод 2. Здрасти, Краси! Много ясно. Вие всичките за мен сте Красита. Който не знае кой е Краси, не му трябва и да знае. Стига се обиждам в себе си. Не знам. Чачи малко лагва да я. Ние двамата го убихме то. Значи обичам това чува. Ако продължава така да лагваме, след да спирам това. Ще лаги. Май спря малко. Заби ми. Не. Убил. Как застана? Така, нали? Така нагоре. Как го я, къде? Къде си? Я отиди до честа да си вземеш кръв. Май, я направи така. Така. Нагоре. Да, е така си направи. Чакай, ела ще се движа с тебе толкова. Си най-добрия с скаута. Краси! Чао! Попалиха ма! Трябваше да спасявам със снайпер. Съгласен. Аз получих една нова лопата на солджера. Бихма. Ела да ти покажа лопатата. Къде си? Ела. Къде си? Аз съм спал. Ела ето. Виж. На от новите зелените лопати. Да, бе, аз имах така. Това като някой топиш. Ела, гей. Нали съм ги мутнал? Защо говориш? Защото ти за нови плеери. Верно. Да. Как не ги е срам. Мютни това дет не силува. Бати бокуците, това се знае. Бати бокуците. Убих един... не можах да го убия с лопата. Убих един с лопата, виж. Видя ли, бе? Той е да убия то. Виж, отгоре зелена гради уби с лопата един педерас. Какво? Педерас. Какво? Смешно. Сме на оръжието. Аз обичам да съм бърз. Ти как спечели сатъра? Не знам, не помня. Тук помощ един скаут. Да си. Това цилиндър. Мършо. Кой седи пред тебе, бе, не на тебе. Кой седи пред тебе, бе, цигани. Така, зелена градина ще го убия. С асистенция само, че. Overcharge от Батман. Стига, бе. С превръщам в пайро и всички мрът. Сега представяш вижу, ела. Върни се, ако си на спал. Чакай. Къде си? Къде си? Да. Вижу, сега с огнената права да запава това крафтинг тейбъл. Не. Я натисни Г-то. И? Натисни Г. Аз трябва да натисна два пъти Г, да получи това. Глей са, глей, лава. Върни се, бе. Да, бе. Глей как ти се смея, че си неграмотен. Не гар. Да. Друга по-шала за просто. Ти ли бе, бързак. Ти. Чакай, копай, аз съм Майнкрафт. Аз съм вживявам в Майнкрафт. Ти знам, че се вживява. Прекалих. Подпалих един. После ми набиха ножка. Много добре. Някак се преструва на тебе. Да ми яде това. Само да ми яде това.
Дай ми яде тук. Пак някакъв се преструва на теб. Мине това. Ела бе. Някой се представя за теб. Верно ли? Сега ще му пръсна кофта. Ха-ха, Джизус. Да, това. Я просто мисля, че това си ти. Верно ли? Да, помисля, че наистина си ти, само че се правиш на такъв. Аз гледам, че се смееш, само пръскам го 2 пъти. Той бил крас. Така се смея. Ами се смееш. Като видиш, че някой се преструва на мене, ме пита и къде съм. Добре. Къде ти не ме Аз се преструвам на някой педерас. И той май е тук вътре. Ето, видях. Дай, сега ще я знам къде си. Не бе. Човек! Спира се търа. Сега ще излезеш И да се му търа. издаваш, и да не му издаваш, няма да стане. Няма как да станеш краси, като си краси. Как искаш? Краси. Я не псувай. Я не псувай. Това ли ти тук в тунела ли си? Не. Вече не. Тук много цигани. Не! Разтопиха ми висулката. Не! Бах ти циганина! Ева майка. Fuck you! Вижте сега какво мога, преди да свършил клипа. Това ще е края на клипа. Тека. Това ли си ти направиш? Аз съм снайпер. Един сюрприз за теб, май. Аз съм в спална, така че... Да, прави се. Аз се правя някакъв педал. Само да ми дойде, да ми дадат някое кръпче. Ей, тъй хубаво ще го заледа, че няма да видят мир. Спира ли ти това? Не съм. Трябва да бързо се преобразявам. Ето, то каш го изкраш. Знаеш, че има такива маски, нали, си от синя и имаш някаква маска. Еми, това също може да ти помага за спая. Само бягат мъжите. Убих един, залети го. Това че ли си? Да, я бързо се променям. И тук играем кетч. Тук, около ринга. Един па избега в беднедъра. Цигани, какво бъдеш? Слава цигани. Хакер. Той убива. Не, ти моби. Ти си хакер. Ти си хакер, как така си? Моята и моби. Бати хакера. Красно. Да, помагай! Помагай, бе, не да умря. То не да развалиш. Още ли снимаш, бе? Давай. Що ти да не снимам ли? Ти каза, че свършваш. Кога съм го казвал? Там когато почна да танцуваш. Не е вярно. Така и за края на клипа. Ма, простия. Това беше шегава. Само те лъжам. Така нищо цепи се стара бая. Само пускам кофта. Това на крас така се пуска. Убих един пенес. Стига бе, Джезус. То Джезус се хак. Или напитката. Влизай! Бай, той има клит. Толкова не са хиляни, аз не знам. Видя ли как го Да, всичко замина пред тебе. Те прибях къде си. Не можеш. Че ми лагна ето. Здравата ми лагва. Добре, това ще е за това ела до мен на мита. Не лагна на два място. Това пуша много ми лаги. Ридвай. Чакай. То цигани ме уби. Не спира още клипа.